Здравейте! В това видео ще ви покажа как се ползва детекторът за банкноти AL130A. В комплекта го получавате с захранващ адаптер, който се включва ето тук в тази букса отзад. Препоръчваме ви да използвате адаптера, който идва в комплекта с самото устройство, да не ползвате други, защото твърде вероятно е да го повредите, ако той не е качествен адаптер. Тези, които изпращаме в момента, са с включена батерия, която се намира ето тук отзад, под това капаче. Ако евентуално не е включена в буксата батерията, трябва да си я включите. Ако дълго време няма да ползвате самото устройство и да не се разрежда батерията, може да я изключите от буксата. И съответно, когато решите да ползвате отново устройство на батерия, да си включите батерията в тази букса. Включването на устройство става с натискането на този бутон. При включването, първото нещо, което се изписва, е версията на фърмуера. В момента актуалната версия на фърмуера е U303. Това е последната версия, одобрена от Европейската централна банка към момента на правене на това видео. Ако версията е различна на вашето устройство, това не ви гарантира, че ще разпознава всички актуални фалшификати на пазара. Натискаме бутона и ето, U303 се включва самото устройство. Тук ви показва валутата, която в момента ще проверяваме. Тук горе това е брояч на банкнотите, които са преминали през устройството от последното включване или нулиране. А тук долу е сума на всички номинали, които са минали през устройството. Ето, в момента слагаме една банкнота от 20 евро и показва една банкнота 20 евро. Ако е вложа още веднъж, ще покаже две банкноти на обща стойност 40 евро. Слагаме една 10 евро банкнота, става 3 за 50. Ако сложа още веднъж тази, ще станат 60. Ако още веднъж ще прекарам 70, 80. Ето тук сега слагаме на 50 евро, стават 130, 180, 8 банкноти. Като натискате еднократно този бутон, ви показва номиналите. Минали са две банкноти с номинал 50 евро, две банкноти с номинал 20 евро, 4 банкноти с номинал 10 евро. А когато чуете двойното писукане, това означава, че ви се визуализира обща сума, тотала 8 банкноти на обща стойност 180 евро. Как става анулирането на този брояч? Става като натиснете десния бутон и го задържите, докато не чуете писукането. Ето, той изпищя и угасна. Се анулира брояча. Тук се сменят валутите. Много е важно да виждате тук коя е валута, която в момента проверявате. Защото ето в момента аз имам турска лира, която виждате, той отчита като фалшива. Защото ние в момента проверяваме евробанкноти, а това не е евро. Ако сменя валутата на турска лира, ето, той си ги брои. И си казва, нали, че това са вече 90 турски лири, защото прекарах два пъти тази банкнота от 20 лири и тази от 50. Как става смяната на валутите? Става с натискането на този бутон. Устройството разпознава 5 вида валути. Швейцарски франк, щатски долар, евро, английски паунд и турска лира. В момента ние ще ползваме устройство за евро, така че тук трябва да ни пише евро. Другото нещо е Direction, посоката, в която ще се движат банкнотите. Как става промяната на посоката? Като натиснете този бутон, задържите го и като изпишете, тук виждате как се променя индикатора. Тоест всички истински банкноти ще отиват отзад. Ето. Ако обаче сложа такава, която не е евро, ето виждате, той ми я връща отпред. Тоест, когато слагам евро и то е истинско, ще пада отзад, а когато е фалшиво, ще ви се връща отпред. Аз ви препоръчвам, когато работите на каса, да използвате режима всички банкноти да се връщат отпред. Защото си представете на касата, мини отзад банкнотата и падне зад бюрото. Примерно, не е много удобно. Затова по-добре е да се връщат отпред банкнотите. А тези, които не са истински или не са разпознати правилно, те ще свети екрана, виждате, свети в червено и съответно тук ви дава кодът на грешката. Тези кодове на грешки ги има в описанието в нашия сайт на самата машина, така че може да ги видите оттам. Ако искате, може и да си ги разпечатате. Всеки един код какво означава. В случай, че някоя банкнота заседне вътре в самото устройство, по някаква си причина, тогава не ви препоръчвам да дърпате банкнотата.
Ето така устройството се отваря и може да си извадите банкнотата напълно спокойно. Така става и самото почистване. Аз ще направя отделно видео за почистването на самото устройство, но ако примерно е заседнала банкнотата, отваряте капака, вадите си банкнотата и си затваряте капака и продължавате да работите. Не дърпайте банкнотите, за да не повредите ремъците. Кога устройството може да каже, че дадена банкнота е фалшива, пък тя да е истинска? В случай, че банкнотата е изпирана. Изпраните банкноти са с намален магнетизъм, а това устройство проверява магнетизма на банкнотите и на базата на този магнетизъм разпознава и техните номинали. Когато тя е била изпрана и е с намален магнетизъм, той няма как да я разпознае, следствие на което ви я дава като фалшива. Други банкноти, които може да каже, че са фалшиви, а те да са истински, ако имат някакви лепенки по тях, тиксо или някъде е драскано, шарено, има надписи и така нататък, защото самото устройство прави цялостна инфрачервена проверка на банкнота и ако има разминаване между това, което е в системата и това, което е на самата банкнота, ширинията, той ще я хвани като фалшива. В този случай бих ви препоръчал да не вземате тази банкнота, отколкото в последствие и банката да ви я откаже съответната банкнота. Изключването на устройство става като натиснете бутона и изчакате то да изпищи. Самото устройство, когато работи на батерия, се изключва автоматично, за да пести самата батерия. Дори да е включено в контакта, мисля, че след 15 минути също се изключваше самото устройство. Така че пести и енергия, когато дълго време не е ползвано самото устройство. Ако искате да си го поръчате това устройство, може да го направите от нашия сайт. Линк ще намерите в описанието към видеото.